Имам сериозен проблем. По най-бързия начин трябва да намеря легло за детето ми за студентските общежития, защото там е кошмар. Не мога да позволя, след като дадах толкова много пари за обучение и цялото усилие, което детето ми положи за да влезне студент, да живее в тези условия. Какво да направя? Спокойно, има решение. Предлагам ви легла хай, които са на два размера. 8,2 на 190 или 90 на 200 в 3 цвята, които в момента заедно с матрак са на 15% промоция от Интериор ПП. Свържете се с мен на телефон 0885 167 389 и направете вашата поръчка. Леглата се поддържат на склад и нещата се случват бързо и с лекота. Така, без да усетите, в рамките на няколко дни ще решите вашия проблем. Много клиенти се възползваха. Заповядайте и вие.